Като говорите втора част, да, сега ще ви, без да скачвах клипа, сега ще ви покажа как да таковаш. Трудности. Имам предвид, имам там 20-30, 100 лева имам там, 100 лева. Ще купя една камера за 10 лева. Една мизерна. Защото ме взима... Не знае, че аз съм скрът за паричи. Който Шарал Холмс в другички клипове. Не се дава да кинчи. Аз съм си... Не ми се дава много пари. Не ми се дават просто. Просто не ми се дават. Защото ако дам нещо такова и се щупи, да знам поне, че е малко пари. Ако го щупя. Защото иначе ако е много пари, са дразня и... Се издразня хора и... Намали го. Се издразня хора и такова. Няма ще купя повече никоя камерка. И няма никога повече да снимам. Ако струва много пари. Не са хора. Загубихме го казалка сега. Аз се продължаваме. Спирам клипа. Какво продължава? Не, се блоква, бе. Не се касава това. Gamer is my zombie. Хора, довиждайте, че май ще повърна. Довиждайте, че май ще повръщам. Толкова са около. Ще лягам да спа. Бай. Бай, гледай колко е това. После... What the fuck? После ще го продължа клипа. Чао. Минута час може би ще правя. Не знам. Бай.